Дали от любопитство или водени от някакви други подбуди, всяка вечер пред бомбоубежището се събират младежи. Доказателство за това са разхвърлените отпадъци в хода му, по стълбите и около решетките, с чието разчистване е ангажиран персоналът на детска градина Знамена мира. Явно вечер се събират младежи и непрекъснато трябва да чистим, защото има отпадъци от круасани, вафли и такива неща. Изкривените решетки също са доказателство, че интересът към това място не е никак малък. Ами явно се опитват, това са по-големите, така младежи са, защото малките деца на 15 или 14 години няма как да го направят, но важното е, че отвътре има една-две още такива метални врати, които ги спират, за да могат да влезат навътре. Образувалата се дупка е достатъчно голяма като размер, за да влезе в нея едно дете на около 2-3 години. Водено от своето любопитство, може да се пъхне и дори да се нарани. Преди години до ръководството на детското заведение са подавани сигнали за опити за влизане в бомбоубежището. Тогава съвместно с община Враца са предприети действия по обезопасяване. Значи преди години имаше такива сигнали и точно по този повод съвместно с общината направихме тези метални врати, които са няколко към детската градина и към изхода от другата страна. След подадения сигнал за опасно бомбоубежище беше сформирана комисия от отдел образование към община Враца, която посети мястото. Съвместно с директора на детската градина беше направен оглед. Това с катинар беше затворено, шахтите, тези, които са там, всичко е с решетки. Няма как да е влизал, освен да е стигнал само до решетката долу. Ако това детето смята, че е тунел, може, защото има стълбички, стига се до там и като стигне до вратата, приключва. Няма как да влезе. В момента щупихме нарочно катинара, за да можем да отворим, да видим вътре дали е влизано. Не, не е влизано. Докато екипът беше на място в близо до съоръжението, играеха деца. Директорът Анжела Илиева бе категорична, че въпреки състоянието на решетката, няма опасност за възпитаниците на градината. Не, няма такава опасност. Първо, защото тук децата не идват. Второ, никога децата не остават без надзор, така че тук винаги има учители, помощен персонал и няма как да дойдат насам. От тук нататък предстои община Враца да предприеме действия по допълнително обезопасяване в хода на бункера.